Състезателите ще бъдат прекратени от Константин Миланов, треньор на победителката. Трето място и бронзов медал от клуб Радоканови Видин Кристен Радоканова. 7 секунди 46. Второ място и сребърен медал от Ботев Пловдив Радина Величкова. Стичен резултат от 7.33. Златна медалистка и национална шампионка на 60 метра от клуб Свети Георги с изравнен национален рекорд за народите от 20 години от 7.30 Рая Димитрова.